минути. С номер 4 Георги Минчев и Минко Бачков от Троян. С номер 211, простете, с номер 223 Ивайло Велчев. Митсубиши Пачеро от село Зверино с номер 229 Ивайло Димитров и Тодор Петков от Габрово с номер 237 Стефан Христов и Тодор Илиев от Карели Бели. Ето го този състезател 211, невероятна атракция за 211, Георги Минчев и Минко Бачков, които минаха покрай нас със своя Нисан Патрол от Троян с номер 237 Стефан Христов и Теодор Илиев от Гара Елин Пелин, които също са на трасето и на пистата. Окром 4. 229, номер 229 току-що мина покрай нас. Ивайло Димитров и Тодор Петков с Нисан Патрол от Габрово, силна габровска група. Виждам от феновете, които подкрепят екипажите. Красимир Данаилов и Иван Драганов с номер 225 вече преминават покрай нас от село Зверино. Страхотна гонитба, 223 номер ги настига Ивайло Велчев и Лъчезар Лалев от Габрово. Вашия произлети за тази атракция. Ето ги, номер 211 Георги Минчев и Минко Бачков от Троян. Моля публиката да се отдръпне с метър назад. 237 зацепи, номер 237. Току-що изпревари. Ето ги 237. Ивайло Димитров и Тодор Петков от Габрово изпревариха Краси Иванов и Бисер Христов от Русе. Погледнете как се спускат като мечета на снежна пътечка. Като мечета се спускат. 225 номери, 223 току-що преминаха покрай нас. Ивайло Велчев и Лъчезар Лалев от Габрово. Краси Данаилов и Иван Драганов от село Зверино. Нека да ги аплодираме, скъпи приятели!
Bulgaria